Добро утро! До обяд ще има повече облаци, на места и превалявания. След обяд ще бъде предимно слънчево. Температурите днес ще бъдат между 15 и 20 градуса. В София се очакват около 16-17 градуса. Ще духа слаб в източната половина от страната до умерен северен вятър. Много слънчеви часове в планините, повече облаци над Централна Стара планина и Рило-Родопската област, където на отделни места ще превали слаб дъжд. Вятърът в планината ще бъде слаб по високите части, умерен от север. На 1200 метра височина температурата днес ще бъде около 13 градуса, на 2000 метра около 6 градуса. В четвъртък, петък и събота предимно слънчево време в страната с температури сутрин между 5 и 10 градуса, след обед между 15 и 20, в събота малко по-високи дневни стойности до около 22 градуса. В неделя обаче с ориентиране на вятъра от изток-североизток ще прониква студен въздух. Облъчността ще се увеличи и на места в западната половина от страната очакваме да превали. Температурите ще бъдат почти без дневен ход. Предимно между 8 и 13 градуса се очакват в неделния ден. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Останете с нас.